И здравейте хора! Аз съм Дани 123 BG и ще играем GTI 5 и да започваме. Не знам с кой да игра, ще игра с Тревър. Да. С мозъклет враг. Да, той ми е приятел. Той ми е приятел, не ми е враг. Извинете хора, обърках се. Тай, че тук битбос до мен и на него му харесва Тревър. Тревър е луд. Затова като е луд, ще му дам да се разбере. Дадах му да разбере Тревър. Уха-ха-ха-ха-ха-ха. Айде бе, половината лекуват. Болне, що го изключи бе? Да видим е в състезание. Това тъмно. Цак. Сега се развени с майка 100%. На битбос. Малко му е скучничко тук, ама какво да се прави. С Франклин. Сега с Франклин ще отидем на състезание. Както виждате, неговата къща е много яка. Тя е най-хубавата от трите къщи. На Майкъл му е втора. Така, на това. Ще си викна такси, защото не мисля казва това. Can I get a cab out to me? Not a problem. A driver's on the way. Sounds good. С колко е часа на телефона? Айде бе, тъпи таксите по-бързо. 7:30 сутринта. Ама той е готов винаги. Айде бе. Не ми се караха 4 мили. Толкова беше пътя до там. Много як джойстикове. Can't get any closer. То хубаво е, яка, ма дали работи. Това къде му втай това такси? Става на майчината му. Не, бягай. Пусни телевизора! Бе, пусни си водка, бе. Не знам кой. Сега ще си знаеш. Бе! Пусни телевизора! Ай, моля, пусни телевизора, дай. Така. Колко ли пари ще ми даде? 500 с... Айде, втората игра с това ми става. Хайде. Аз Да натисна. втората игра ще се... Ама... Като за колата как се качваш? Това вече си ми колко да скача. Така. Доста сме. 8 човека. Даже може да са 9. Не знам.
Да видим дали въобще няма да се удиене. Oh shit! Get back here! Какво изпуснах пакания чекпоинт? Много трудно забива. Тази като нас много трудно му забива. Заради тия пакани вълни. Ай, газ! Бавно набираш. Няма да се седне. Бах, че бавно нещо. Bye now! Едва не си има завоите. Тук ти как е взимала? Тук как ти взимала? Get back here! Ладно, лично. Relax, where you belong! Първи. Това ще се бъде. Той ти и финиш лайн, бичес! Завършихме първи. Малко поощрение да даде, но какво да се прави? Да отидем на брега. Може и пари да не ми даде. Както виждате, не ми е дал пари. Да, я се спасявам. Ох! Oh man! Ще направим мисия, да видим дали това е мисия, което. Пише кодът Painkiller, който е... Напишем кодът Painkiller, който е да си 5 минути... Безсмъртно. 5 минути безсмъртен, да. Тук на Битбос много му се играе FIFA. Прекалено много. Той е зарибен по FIFA-та. Толкова тъжен. That's a deal! Аз пък предадох живот. Ужасно. Сега като ида там и до тук мисля да приключвам. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да оставите по един коментар и да се видим в следващия клип. Чао!